сме с играча на месец октомври, Михаил Георгиев от състава на 3 Сигми. Мишо, честито първо. Напълно заслужена награда, много силни игри през месец октомври за теб. Малко да ни кажеш за амбициите на 3 Сигми. Борите се за шампионската титла. Смяташ ли, че ще стигнете до крайната цел? Абсолютно. Това е цел. И как смяташ, представянето ти определено си един от най-качествените играчи в първенството. Заради различни професионални ангажименти не винаги можеш да присъстваш. Доволен ли си от представянето си през сезона, защото сме те виждали в страхотна светлина в някои мачове, но знам, че можеш много. Ти лично доволен ли си? някои мачове може да има и по-добри игри. Като цяло си доволен. Успех за напред, стискаме палци и добро представяне пожелаваме на 3 Сигми и Михаил Георгиев, играча на месец октомври, от тук до края на сезона. С вас за АПМШ 2013-2014 организаторите и до нови срещи, приятели!